Светослав Александров от Космос БГ, вече в студиото. С него ще си говорим именно за новината, че Русия изстреля първия си кораб за Луната от 47 години насам. Здравейте! Здравейте! Господин Александров, какво означава тази мисия? Защо Русия сега изпраща кораб към Луната? Луната беше позабравена доста дълго време, след като американците за последен път кацат на Луната през декември 1972 година. Логично и Съветския съюз губи интерес към това и над преварата, поне в лунната си част, приключва. Луната все пак нямаше, така се чисти, че няма кой знае какво военно значение, нямаше кой знае какво научно значение. Американците се откриха да изследват Марс, руснаците продължиха да изследват Венера и двете програми бяха доста успешни на американците и на Съветския съюз, а Луната беше зарязана. Но през 1999 година една американска мисия, една от новите американски мисии, Lunar Prospector, установи в района на Южния полюс на Луната голямо количество водородни атоми, което вероятно са свързани с водата. И до ден днешен се счита, че там на Южния полюс има големи залежи от вода. В последствие, в едни по-добри времена, когато войната в Украина още не се беше разразила, сътрудничеството между САЩ и Русия също беше добро. И американците, една мисия на НАСА, превози един руски прибор. Мисия се казва Lunar Reconnaissance Orbiter. Тя и до сега работи. И тя също потвърди, че има воден лед в района на кратера Богославски, където се насочила тази мисия към Луната, която беше изстреляна от Русия. Тоест, руснаците, какви са целите, които имат в момента от Луната? И защо, извинявайте, че ви прекъсвам само, защо сега решиха да отидат? Много дълго време се проточи подготовката за тази мисия. Още от 90-те години я готвят. Разбира се, заради икономическата криза, веднага през Елциновата епоха. След това кризата, след катастрофата на една марсианска мисия в област Грунт през 2011 година, дългогодишна криза в руската космическа програма, доведе до цялостно преформулиране на междупланетната програма. Руснаците осъзнаха, че Марс е твърде голяма хапка за тях и не могат да изследват планетата с роботи, както го могат американците. И се ориентираха към Луната отново. Наистина ли? Счита ли се, че Луната е именно първата стъпка преди да се стигне до Марс? Тоест, може ли да изпадне в хипотезата, че руснаците искат да построят свои бази там, за да могат спокойно да изследват Марс? Руснаците нямат икономическата възможност да летят до Луната самостоятелно, но надеждата, която те таят, всъщност е да го направят съвместно с китайците. А китайците имат три успешни кацания вече на Луната. И именно затова е толкова голям този залог за тази руска мисия, защото ако кацането е успешно, те ще могат да докажат на света и най-вече на китайските си партньори, че все още го могат, че все още могат да кацат на Луната. И обратното, ако кацането се провали на 21 август, то може, разбира се, последствията за имиджа на космическа Русия ще бъде доста тежък. Какви са съревнованията на лунните мисии в днешно време? Точно в момента, докато си говорим към Луната и около нея, освен руската мисия, имаме и индийска мисия, Чандраян-3, и буквално едната ще кацне след другата, руската ще кацне на 21-ви, индийската на 22-ри или на 23-ти. Така че има доста голяма интрига, кой пръв ще кацне на това интересно място на Южния полюс, меко говорим, защото през изминалите години и индийците, и щатите имаха твърди приземявания. Какво означава това? Това означава, че при твърдото приземяване няма оцеляване на космически апарат. В случая с щатите го направиха умишлено. Те разбиха една горна степен, за да се дигне прах, да се види дали в него има лед. И този лед беше изследван от спътника отгоре и се оказа действително, че има вода там. Какви са интересите на Индия към Луната? Те също имат така доста, разбира се, патриотически план в тях. Това е много голяма задача за тяхната програма. Те искат да станат четвъртата държава, която е кацнала на Луната, защото в този момент само щатите, Съветския съюз и китайците са кацали. Така че те много искат да бъдат четвърти в света и също така да изследват Луната дистанционно с луноход. А до няколко години ще имаме и пилотиран космически код.
кораб, който се нарича Гаганян и строеж на орбитална станция индийска. Какво това означава ли, че Индия е вече потенциален силен играч за влиянието в космоса? О, да, Индия отдавна не е тъмна Индия, както ги наричат в разговорната реч. Научната база е доста силно развита. Самият аз често получавам покани да участвам в индийски списания. Какви са индийските цели в космоса? Кацане на Луната сега, строеж на пилотиран кораб, мисия до Венера, до година-две също ще бъде, често я забравяме. И сега в края на август, може би, мисия, която ще изследва Слънцето. Много мащабна програма, както сами виждате. По какъв начин индийците успяват да финансират тези свои проекти? До голяма част това е действително собствено финансиране. И не само собствено финансиране, държавно, но и собствени разработки. През 2008 година имаше доста сериозно сътрудничество с други държави. Даже първата мисия Чандраян 1 имаше и български прибор, Радом 7. Но сега вече всичко на борда е индийско, без един американски прибор, един лазерен отражател. Но всичко останало вече е разработено от индийската индустрия. Какви са съюзите, държавите, които може да видим именно на космическа територия? Разбира се, да, може да се каже, че има такива космически блокове. Разбира се, за Европейската космическа агенция всички знаят. Около в Щатите се оформя този блок, който е около съглашението Артемида, в който участват много държави. Румъния включително, Украина включително. Надяваме се, че и България в един момент ще се включи към този блок. Другия блок, който се оформи около Китай, Китайската космическа станция в орбита, бъдещата Китайска лунна станция. Така че, да, вече, особено с влошеното обстановка, която е на Земята покрай войната в Украина, вече международното сътрудничество няма да е чак толкова глобално, а действително се оформя повече така на блокове. Да се върнем към космическата мисия на Китай, която вие споменахте. Тази станция, която предстои да се изгради на Луната, какви са целите на Китай? Защото знаем, че Китай значително по-бавно действа към космоса спрямо САЩ и Русия. Какво цели Китай с изграждането на тази космическа станция? Китайците действат бавно и методично, но винаги изпълняват заявките си. Сега първата станция, която беше в орбита около Земята, беше построена в края на миналата година, така че този етап приключи. И започна преди наскоро един много продължителен биологичен експеримент с изучаване на биологични обекти в космическото пространство. Различни, ние не знаем точно какви биологични обекти, китайците не са чак толкова отворени, но това ще е прелюдията към по-нататък, към строежа на лунната база. И това, което ни изненада е, че първото китайско кацане на Луната доскоро се обещаваше за началото на 2030 до 2035 година, но сега те казват, че ще станем преди 2030 година. Така че надпреварата е много сериозна вече и с щатите, защото кой ще кацне отново на Луната за пръв път? Дали американците или китайците? Какво се случва с сигурността в космоса? По какъв начин се гарантира сигурност на всички тези изследвания предвид геополитическата ситуация на Земята? Аз не съм специалист по космическо право. Мисля, че има далеч по-квалифицирани специалисти в тази област, но доколкото успявам да науча от тях, законодателството безспорно има нужда от актуализация, включително с развитието на частната космонавтика, така че имат поле за изява и особено с натоварването на околоземните орбити, което става все по-голям проблем и разгръщането на антиспътникови оръжия, което е основен замърсител на околоземна орбита. Така че трябва много спешно актуализиране на това законодателство и поемане на глобален ангажимент, че вече такива антиспътникови оръжия няма да се правят. Възможен ли е такъв ангажимент да бъде поет? Много трудно. Много трудно. Силно се съмнявам, че всички държави биха го поели, така че аз съм доста скептичен. По какъв начин ще изглеждат интересите на големите държави в бъдеще, що се касае за космоса, ако сега Луната вече няколко държави са успели да кацнат там, предстои им да бъдат кацнат, коя е следващата стъпка? Кое ще бъде привлекателното в космоса? Всъщност следващата стъпка, даже не бихме могли да кажем, че е Луната, защото всички казваме завръщане на Луната. То няма да е както някога по времето на програмата Apollo, запиваме знамените
знамената и се връщаме и оставаме след това без кой знае какви научни ползи. Ние вече говорим за освояване на така нареченото цислунарно пространство. Пространство от Земята до Луната и орбите от около Луната, изграждане на бази. По-настоящем такава база се разработва от щатите с партньорите от Международна космическа станция. Тя се нарича Gateway и ще бъде построена в близко бъдеще. Така че идеята е тя да бъде освоена и комерциализирана по същия начин, по който са освоени околоземните орбити. Така че след тази стъпка, евентуално, която ще отнеме поне до края на това десетилетие, ако не и след това, ще може да се говори и за по-нататък, и за мисии до Марс. Разяснете ли малко повече какво означава това Gateway? Тоест, ще може хората свободно да се придвижват до Луната? То ще бъде база, която ще бъде периодично обитаема в орбита около Луната, в сравнително стабилна орбита. От нея ще може да слиза до повърхността, евентуално и до други обекти в Слънчевата система. Точките на Лагранж, примерно. Сега те първа започва изграждане на тази станция. Миналата година до тази орбита беше изстреляна пробна мисия на НАСА. Тя продължава да работи от ден днешен. И тъй като всичко успешно с тази мисия, скоро ще започне извеждането и на модулите. Какво означава това, особено от гледна точка на ресурси? Какви ресурси биха били необходими това да се случи? Относно финансовите ресурси, вече, както разбрахме, се оформя такова огромно международно сътрудничество в рамките на програмата Артемис, но то е необвързващо. Така че основната част от финансирането се предполага, че както и Международната космическа станция, ще дойде от щатите. И разбира се, вече всеки, който се включи към строежа на самата архитектура, на самите модули, вероятно и Европейската космическа агенция, държавите от Европейската космическа агенция. Но хубавото е, че сега вече всички имат желание това да стане и Луната няма да бъде зарязана, както се случи през последния половин век. А вероятно ние се връщаме на Луната и вече няма да се тръгнем от нея. Смятате ли, че Луната досега е била подценявана и установяването на южния полюс на Луната, на залежна вода, какво означава това за развитието на света? Да, Луната беше подценена, но до голяма степен това беше технологично ограничение. За да могат хора да стъпят на Луната през 60-те години, бяха избрани специални региони в близост до екватора заради ограничението на ракетата, защото това са сравнително по-гладки, по-безопасни региони. Така че хората каснаха единствено около екватора. Но интересните места са около полюсите, а там все още не сме били, както и на обратната страна на Луната. Все още няма нито един камък от обратната страна на Луната, който е доставен на Земята. Всички проби, които сме взели от Луната с китайски, американски, съветски мисии, са от видимата страна. Много неща има да се вършат на Луната. А защо чак сега започват отново? Както казах, 97-99 година мисията на САЩ откри, че там е интересно. 99-та година. Разкажете ни малко повече и за това какви са новите открития в космоса, в които участвате и вие. Да, действително. Аз участвам в редица граждански проекти. Голяма част от тях се финансират от НАСА. Един от тези проекти се казва Daily Minor Planet на Каталина Сървей към НАСА. Граждански проект означава, че всеки може да участва, но има доста работа. И този проект включваше откритването на астероиди. Много кандидат астероиди бяха открити, включително от мене. И буквално преди няколко дни разбрах, че първият от тях вече има официално назначение 2023 HQ29, в който аз съм участвал в откриването заедно с още 7 човека в рамките на този проект Daily Miner Planet на платформата Зуниверс. Така че да, вече мога да кажа, че се чувствам като откривател и това е важно, защото откриването на нови астероиди. Да, какво означава това? Е изключително важно от гледна точка на защитата на нашата планета. Астероидът, който са открит от мене, всъщност е в главният астероиден пояс, но има астероиди, които са така наречените близкоземни астероиди. Именно те следят много внимателно от НАСА. Считаше, че през следващите 100 години заплахата от астероиди е минимална, но въпреки това ние трябва да бъдем подготвени. Така че миналата година НАСА умишлено разби една сонда върху повърхността на астероид, който се нарича Диморф и успешно изпробва тези технологии, които могат да ни пазят от астероиди. И нека да не забравяме чисто научната полза, че
астероидите са отломки от ранната слънчева система, така че те може би крият загадки за еволюцията на живота. Така че е важно да изучаваме астероиди и се радвам, че съм част от тази изследователска инициатива, която включва и откриването на нови такива. Тежък ли беше процесът по откриването на астероиди? О, да, определено. През ръцете ми са минали над вече 24 000 снимки от обсерваторията, която се нарича Каталина. И много малка част от тези снимки, под 1%, даже около 0,03% го изчислявам, съдържат евентуално откритие. Така че да, трудът е действително доста трудоемък, но всеки, който положи усилия и се усъвършенства, защото нали, има си обучения, уебинари, как се прави, разбира се. Но всеки може да се включи и да го прави, да помага за опазването на Земята от астероидната заплаха. Много ви благодаря за този разговор. И аз благодаря за поканата. Светослав Александров от Космос БГ.